DVN – телевизия за мен. Един от големите български спортисти, Севдалин Маринов, остави бизнеса си в Австралия и се върна в родината, воден единствено от желанието да подпомогне възраждането на любимия спорт в България. Севдалин Маринов е един от най-големите щангисти на България. Той е олимпийски шампион от Сеул 88, трикратен световен и петкратен европейски шампион. В периода 85-88 година той буквално е непобедим на големи форуми в категория до 52 кг. По време на кариерата си поставя 6 световни и 9 олимпийски рекорда. Добре дошъл в Русе. Как един олимпийски шампион се чувства на подобно състезание? Благодаря. Чувствам се великолепно. Радвам се, че Руси, спортния клуб, заедно с президента Кирил, правят такива състезания, организират ги и се чувстваме като наш дълг, нали, големи личности, да идваме и да подкрепяме такива състезания, специално за децата, за подрастващото поколение. Това е един пример, който е не само, нали, за щангите, но и за другите спортове. Децата да се съберат в залата, да тренират, да укрепват физически и психически. Виждате ли потенциал в състезателите, които сега са тук в залата? Естествено, има голям потенциал. Доколкото съм информиран, Русия е на трето място в България, нали, във всички възрастови групи. Това е един много добър голям показател. Как виждате развитието на спорта за напред, конкретно за щангите? Трудно мога да се отговоря на този въпрос, но светло го виждам. По този начин, като виждам деца, колко много деца има, са запалени в спорта, да, оптимисти са и върват напред и имат желание да тренират и да участват, да ходят на състезание, бъдещето е светло. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.